Става хора, аз съм Шериф Бом и искам да кажа, че този канал за малко беше хакнат и реално всичките клипове ги няма. А тук наистина се трудих доста. И като цяло този канал, за да не стават такива фолове, си направих друг канал, защото този канал вече, нали, то го знае и реално дето го е хаквал. И реално той го знае. И затова искам да си направя друг канал. И тук даже, вижте, аз това даже не го знам кое. И затова от този канал се, нали, абонирайте се, този смисъл за тия, които още ме следят и така нататък. Така, в този канал вече няма качвам, ще качвам в тоя. И като цяло тук имам само два клипа. И да, линк в описанието за този канал и тук ще качвам и ще се видим в този канал.